Айде, Божидар! Дай му сега подарка на бате. Цункай го. Добре, защо плачеш? Отвори го и го виж какво е, защо плачеш? Откъде? Не дей да плачеш. Не оттам. Отвори го, виж го какво е, защо плачеш? Не оттам безстрам. Чакай да я извадим. Коте ли е? Покажи си подаръка, мамо. Да се радваш, че. Ма защо бе, бабо? Как ще се казва? Това е момиче. Измисли му име. Леонора. А? Леонора. Леонора. Ще кажеш ли мерси? Леле, благодаря. На Леле, на баба, на Чичо. На бата, на кака, на Цвети. Колко годинки? И няма на 2 месеца.